60 деца, за които се полагат постоянни грижи, има в момента в дома за медико-социални грижи във Варненския квартал Виница, където специалисти обгрижват и спомагат за развитието на деца с увреждания. Заради ситуацията на извънредно положение, мерките взети там са изключително строги и достъпът до лечебното заведение от външни лица е строго забранен. Децата, които имат нужда от всекидневна грижа, живеят в дома и се свързват дистанционно с семействата си. Медицинските лица споделят, че усилията, които полагат и лекари, и семейства са големи, но е създадена организация децата да не спират жизненно важните лечения за развитието им, а специалистите имат постоянна връзка с семействата им. Те живеят при нас, защото техният живот е зависим от медицинските грижи, които им осигуряваме ние. В момента връзката с семейства е само по телефона. Даваме сведения, консултации по телефона. Използвам случая да кажа, че семейства, които имат нужда да се консултират с нашите специалисти, могат да го направят онлайн. Тази услуга я въведехме миналата седмица. Създадена организация? Създадена организация. Всичките ни специалисти, лекари, кинезитерапевти, логопеди, психолози са на разположение. За миналата година близо 600 деца са били рехабилитирани в дома за медико-социални грижи във Варненския квартал Виница, като голяма част от тях са пътували от цялата страна. Сега ситуацията налага тези, които имат нужда да се свържат с медицинските лица по телефон или в интернет връзка, за да може, доколкото е възможно, лечението на децата да не спира и да се осъществява под ръководството на медицинските лица.